Продължаваме от студиото на предаването Делници. Днес в столицата се проведе протестен митинг срещу зеления сертификат и налаганите COVID-мерки. Той бе организиран от политическа партия Възраждане. Сега на скайп връзката ни е господин Костадин Костадинов, председател на партия Възраждане. Добър вечер, господин Костадинов. Добър вечер. За първи път вие наблюдавахте отстрани протест на Възраждане. Да, защото бях поставен под домашен арест, както знаете, с един много съмнителен тест на председателя на Народното събрание. На практика беше обезглавено цялото ръководство на държавата за една седмица напред. С, разбира се, скритата цел да бъда поставен извън действащия протест, който беше днес. Хората, които обаче са измислили този план, очевидно не са наясно с начина, по който действа нашата организация. Възраждане не е от един човек. Възраждане е организация на десетки хиляди българи. И дори мен да ме няма там, има достатъчно достойни българи, които да ме замесят. Няма незаменими хора в крайна сметка. Споменахте съмнителен тест. Какво имате предвид? Ами имам предвид, че аз не съм сигурен дали действително Никола Минчев е болен от COVID-19. Защото, между другото, той е в едно свое интервю твърди, че е вакциниран, има зелен сертификат. Много ми е интересно как така, след като е вакциниран и след като има зелен сертификат, се е разболял. Нали зелени сертификати пазят? Нали ваксината пази? Нали всъщност това е причината, по която хората в момента са притискани, мачкани, тъпкани, унижавани? Все в името на тяхното добро и на тяхното здраве и благоденствие. Аз помолих Минчев да покаже своя сертификат и да покаже всъщност по-скоро положителния тест за COVID, както аз показах моят отрицателен тест. Между другото, аз днес сутринта си направих такъв втори отрицателен тест, разбира се. В момента аз съм един здрав човек, който е държан под заплахата от 3 години затвор и 50 000 лева глоба в домашен арест. Разбирате ли? Да. И затова поисках да видя документ, с който Минчев действително да удостовери своя здравен статус в момента. Той е публикувал нещо в личния си профил, което е меко казано съмнително. Аз зададох своите въпроси в профила си в интернет. За сега те са само там, но когато приключи карантината, ще ги задам официално и ще поискам информация от здравните власти действително, защото смятам, че трябва целият този казус да бъде изяснен. Дали действително председателят на Народното събрание е болен от COVID-19 или не? Какви съмнения може да породи този проблем? Ами, че управляващите изпитват страх от нас, българите. Защото днес цялото ръководство на държавата се скри. С едно единствено изключение е професор Асена Сербезова, която е здравен министър, която днес се прояви като най-големия мъж в българското правителство. Добре, но те каза нещо. Тя ни покани на разговори и всъщност протестиращите, представители на протестиращите възрожденци бяха на разговор с нея и на тези разговори се взе решение да се създаде евентуално работна група, която да прецени, ще отмени ли мерките или няма да ги отмени. От това зависи дали ще има и по-нататъчни протести или няма да има. Тя каза и нещо много интересно. Как вие ще го тълкувате? Поели сме, ние имаме общностен ангажимент. Това беше много интересно признание. Между другото, аз заради това, че съм по домашен арест, в момента съм във Варна и съответно гледах случващото се по излъчването от интернет. Потвърди това, което и аз и хората като мен многократно и многобройно вече в историята назад, не знам колко време, сме казвали, че всъщност всички тези мерки се приемат по чуж натиск. Никой тук в България не иска да ги приеме тези мерки. Те се приемат, защото казват нашите партньори по този начин. И аз тук задавам въпроса, ние партньори ли имаме или господари? Какво значи общностен ангажимент? Някой да се явявал на избори с идеята да приеме този общностен ангажимент, някаква партия такава общо европейска да има? Не, няма нищо подобно. Всъщност има едно задкулисно политическо решение, което не се основава на никакви медицински принципи, което няма как да ни кара да се съмняваме в основните мотиви за предприемането на всички тези действия, рестриктивни и репресивни срещу нас. Точно поради това ние българите не вярваме на управляващите и не се вакцинираме, защото смятаме, че очевидно има нещо много нечисто и нечистоплътно в цялата тази история. Да, благодаря ви много за този отговор, но сега в петък премиерът ви покани на разговор, свързан с своя проблем. Моля? Кой ви казва, че не е поканен? Покани протестиращите в петък на разговор. Той в видеообращението си
Това е моята предвид. Да, разбрах. Вие ще присъствате ли? Простете ме, господин Колев, но аз ще изразя своето съмнение, че нещо подобно ще се случи, защото отказването до извършването има доста голям процес, както се казва. Не смятам, че това ще стане. Ако пък стане, естествено няма как да присъствам, защото аз все още няма да бъда освободен от домашния арест. При мен арестът ще бъде приключен в неделя, но дори да има такава среща, разбира се, това няма да е проблем. Ние ще изпратим наши представители и това, което ние ще настояваме да се случи, това, което настояваме да се случи от момента, в който сме влезли в парламента, да се премахне безсмисления и вреден антиконституционен зелен сертификат. Ние нищо повече не искаме. Искаме просто да върнем правото си на достоен, нормален човешки живот. А той каза в петък, но нали и той е под карантина? Ами явно при него има възможност, защото той, доколкото знаме, е вакциниран, похвалил се многократно. В заповедта на министърката на здравеопазването пише, че ако си сложиш трета усилваща доза, защото призоваваме вие също един от радетелите за чистотата на български език, да спрем да употребяваме тази фраза бустерна доза, защото бустер означава усилвател буквално на български. Да. Тази подсилваща или усилваща доза, която той евентуално е решил да се сложи, вероятно е причината, поради която ще го освободят с 2 дни предсрочно в петък. Да. Пак повтарям, нека да видим какво ще стане до петък, дали действително ще се спази заявеното от него в интернет обращение, като обещание. Оттам насетне вече ние още в самото начало изявихме многократно желанието си за разговори за диалог и на 23 декември в декларацията, която прочетохме в Народното събрание и на 7 януари в парламентарния контрол, когато лично аз поставих въпроса пред на министър-председателя. До сега нашата протегната ръка беше отблъскана. Днес господин Петков каза нещо, което искам и вие да чуете в това обращение, защото той уважава формата на протест и я подкрепя. Ама добре, ама защо трябва да стигаме до протест? Това е малко, не знам, глупаво е. Как да го кажа? Директно ще го кажа. Безкрайно е глупаво. Защо трябва да излезем да протестираме и след това да ходим да се срещаме? Не може ли първо да се срещаме и после въобще да не ходим да протестираме? Мислите ли, че хората, които днес бяха дошли на студия и мръзнаха с часове в центъра на София и тези, които се сблъскаха с полицията и самата полиция, хората, които бяха там униформените, мислили, че някой от тях му е приятно. Все пак, кой би искал да стига до там, при условие, че можем да минем в един нормален, цивилизован разговор. В крайна сметка възраждане в парламента и това трябва да се уважава. Когато аз говоря, говорят 127 500 човека. Когато говори някой от нас, ние представляваме 100 000 български граждани и избиратели. И това трябва да се уважава. Както и аз уважавам човека, с който разговарям на среща, макар че с различни политически и идеологически виждания, но аз съм длъжен да уважавам неговите избиратели, защото разлика между неговите и моите избиратели няма. Всички ние сме българи. Точно поради тази причина протегнахме в ръка, искахме да се направят такива разговори, искахме да се направят такива преговори, диалог. Нищо подобно не се случи. И сега какво излязохме навънка? Имаше днес напрежение и сега ще правим тези разговори, за които ние помолихме още на 23 декември. Как е има ли някаква логика? Ако вие намирате, кажете ме, защото аз не намирам. Не, аз искам да ви помоля, тъй като и времето ни напредна. Как коментирате днешния протест, това, което вие видяхте от телевизионните екрани, защото си бяхте във Варна? Гневни българи, които не желаят повече да бъде експериментирано с тях и с децата им. Видях хора, които искат да живеят достойно нормално. Видях хора, които искат да бъдат просто оставени на мира, не искат да бъдат мачкани, тъпкани и репресирани. Видях един избухващ гняв на българския народ. Дълбоко стаен гняв. И искам да го кажа сега. И много добре да бъда разбран и чут. Ако няма разговори, ако не се случи това, което ние искаме, диалог, ако не се направят взаимни компромиси, ние сме готови на компромиси в името на това да няма напрежение, защото искаме в крайна сметка нашата държава да се развива добре. Не искаме напрежение, не искаме нестабилност. Имаме много по-сериозни проблеми от проклетия зелен сертификат, който в момента, който отиде в историята, ще го забравим с облегчение. Имаме демографска криза, имаме здравна криза, имаме образователна катастрофа, имаме какво ли още не. Проблем с цените на тока, проблем с пенсиите и тяхното преизчисляване, проблем с цените на енергоносителите като цяло и така нататък и така нататък. На фона на всичко това ние не искаме да се стига до напрежение да сблъсци в обществото. И настояваме да има разговори. Когато обаче липсва воля за разговори. Да. Благодаря ви, господин Костадинов. Благодаря ви. Ще ви очакваме и в студиото.
разбира се, след време. Нека да мине карантината. Още веднъж ви благодаря. А сега продължаваме... Моля ви, не наричате карантина. Това е домашен арест. Аз съм абсолютно здрав. Карантина поставяш на болни хора. Разбирате ли? Аз съм абсолютно здрав човек, който в момента е принуден по заплахата от затвори 50 000 глоба да спи в къщи. Днес имаше полицаи, които обикаляха и може би чакаха да видят дали няма да изляза да направят две крачки на нас да ме приберат. Какво да говоря? Благодаря ви. Благодаря ви много. Благодаря. Сега уважаем.